Мила мамо, не плачи, не тъгувай, мамо. Рожбата ти днес лети, щастие голямо. Камелия Ванчева е на 24 години. Тя определя себе си като позитивен човек, който се придържа към народната поговорка, че който пее зло не мисли. Именно музиката е нейният живот. На 16 годишна възраст тя записва първата си авторска песен «Хасковски моми». Завършила основното си образование в Сол Васил Левски, град Димитровград, с профил музика със специални предмети народно пеене и пиано. Награждавана е с златни медали на фестивала за народни песни и танци Орфеево из Вручеград, Стара Загора, с първи награди в национален конкурс музикални награди Сол Екзар Хантим I, град Казанлък. Дипломира се с бакалавърска степен по специалност социална педагогика и педагогика на обучението по музика в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Музиката за мен е моят въздух, който ме крепи и поддържа жива. Народната музика е част от моя живот. Моята душа е свързана с фолклора и с песента. Още от дете изпълнявам народни песни в моето семейство. Винаги се е слушала народна музика и са се пяли народни песни. Що се отнася до таланта, за нея той е като малко дете, което трябва да се отглежда внимателно и на което трябва да се дава цялата любов. Тя е убедена, че без да работиш над него и да го развиваш, няма как да успееш. Уви обаче, в момента младата дама не се издържа чрез пеене. Именно любовта към любимия мъж я отвежда в Стара Загора. В края на месеца на Камелия предстои да стъпи на голямата сцена на престижния фестивал Пирин Фолк Сандански в неговото юбилейно 25-то издание. За мен Пирин Фолк е една детска мечта, а и сега ми се отдава възможността да я реализирам. Искам да покажа на България и не само коя е Камелия Ванчева. На конкурса тя се явява с две песни – в изпълнителско изкуство с «Защо си девойконата жена» и с авторската македонска песен «Сватбения ден». Нека подкрепим талантливите млади хора на България, защото го заслужават. Сватбения ден е най-мен.